Здравейте, приятели! Аз съм Миро, искам на готвене за начинаещи и както виждате, днес ще си приготвяме баничка с баба Драга. Това е бабата на приятелката ми и сега ще я оставя да каже две-три думи откъде знае тази рецепта и всъщност кога се е научила да я прави. Тази рецепта я знам от майка ми. От 60-та година съм почнала да я правим. До ден днешен правим, радвам децата с домашна баница. А сега на колко си години? 76. На 76 и хората, които са гледали клипчетата ми на двора и всеки път хвалят колко хубави цветя има и каква хубава градинка, ето баба Драга поддържа на 76 години целия двор. За баничката това се води дърпана баница. Да, дърпана баница. Може да си я хапнеш с айранче, с прясно мляко, с кафе, кой с каквото обича. Ти ми каза, че по някой път слагаш и мая в самото тесто. Да, много маничко. Много мъничко. Да стане по-пукъв. Но там пък трябва да се изчака малко да втаса. Ма не, не. Ми я чакаме. Както тая си... Като я разточи за такова, то си втаса. То си втаса. Тук в тази не сме слагали мая. Няма мая, малко содичка. Тук зад нас има още една тава, тъй като направихме две баници, искам да покажа. Тук ни остана накрая малко плънка и я поляхме отгоре. Да, за да не я изхвърляме. И става също много приятно златисто. Ама не се изхвърли, трябва да се прави икономия. Сега ще ви оставя с замесването и приготвянето на баничката, където баба Драга свърши цялата работа отново. И после ще се върнем тук, за да разрежем и да видим крайният резултат. Започваме баницата. В една купа сме сложили 1 литър хладка вода с една лъжичка сол и продължаваме да се замесва тестото. А брашното е пресято. Брашното пресято. На 1 литър вода колко ще поеме горе-долу? Килограм и половина брашно. За две тави. Замесваме по модерен начин. Не с ръка, а с шпатула. Тестото от купата го изваждам на масата и продължаваме да го измесваме. Да се намеси, да не е много твърдо. Средно. Така горе-долу колко го месиш? 10 минути? 10-15 минути, докато спре да лепка, почне да има мехурчета. След това го разделяме на топчета. Тестото ни е готово. Почвам да оформям питчици. Взимаме брашното, малко рис, намесваме още веднъж, всека по-отделно. Поръсваме всяка питка с малко брашно, взимаме точилката, маличко я разточваме и като разточиме всичките питки, тестото го оставяме да почива 15 минути. Не го ли покриваш с нещо или не? Не, мажем ги с олио. Сипваме в една купичка олио. Може и масло, кой как обича, как му позволява финансите. Сега го оставим да почива 15 минути. През това време
си приготвяме плънката. В купичката имаме кисело млеко, една кофичка, слагаме малко содичка. Сбръкваме с кислото млеко. Чукаме 5 яйчица. Разбиваме яйцата с кислото мляко. Сол няма да се слага, защото сиренето е достатъчно солено. Чупиме половинка сирене. Трошваме го ситничко, да не е едро. Ти си я преценяваш много колко гъсто. Да. Е, да не е редко много, защото баницата че дойде гледава. Слагаме едно чешапче на масата. Взимаме една питка и почваме да я дърпаме. Дърпаме до края, така колко се може. Сега ще вземем и ще изрежем краищата. Нема дебелото. Това нещо го събираме и си направим още една питка. Слагаме олио. Слагаме плънката. Който иска, може да троши само сиренето върху опката и после с кислото млеко и яйцето. Обаче аз всичко събирам на веднъж. Взимаме една тава, намазваме с олио, навиваме баницата на фитил. Сбиваме в тавата на охнорче. И така продължаваме, докато я напълниме. Включваме печката на 200 градуса. И като допълним тавата, слагаме в фурната. Сега баницата е навита до край. Намазваме с мазнина отгоре и я слагаме. В печката да се пече. До златисти. За 40 минути. До златисти. 40 минути. Горе, долу на твоята печка 40. На някакъв друг печката може и повече. Изрезките сме ги събрали, е на една такава топчица, намесени сме го и се образува тази питка, която ще си я направим пак на баница. Но е важно, че трябва да почине 15 минути. 10-15 минути да почине топ. Да, може да се отпусне пак.
И тя реално ще ни влезе като последна кора на втората баница. Баницата е вече готова. Изваждам я от фурната. Поръсваме я малко с студена вода. Заливаме я, за да омекне. Да се малко задуши. Ето ни вече и с готовата, вече леко охладена баничка, приятели. Тук е другата, която заляхме и с малко от плънката. Сега ще я разрежем и, разбира се, ще я опитаме. Ето е нашата баница, пухкава. Мога да ви кажа, приятен апетит и да ви бъде сладко. Ето е една чашка еранче. Най-хубавият момент от всяко видео да опитаме топлата баничка. Отвън като я гледам се получва доста хрупкава, а вътре е сочна. Пухкава. Доста има въздух в нея. Перфектно. Отнем един час рано. И не е сложно. Надявам се, че видеото ви е харесало, приятели, и ще ви бъде от полза, ако решите да си приготвите тази баничка. Искам да благодаря на баба Драга за това, че ми отдели време да ни покаже как тя приготвя баницата си. Ако искате да видите още рецепти, които може да приготвим тук на село с нея, може да оставите един коментар отдолу и да кажете какво по-точно ви вълнува. Благодаря ви, че бяхте с нас. Очаквам ви отново следващия път. Чао! Чао!